и трябва някак си да го оползотворя. В този случай ми останаха 3 топчици тесто от питката, която приготвих, и тях ще ги направя в кексовата форма, в вид на венец. Нека да видим какво ще се получи в крайна сметка. Имам някаква идея за оформянето. Идеята ми е да разрежете стока на 6 еднакви триъгълника. Сега полученото тесто ще го прехвърля в формата, кексовата. И ще направим оформянето, което ми е хрумнало. Слагаме пластовете леко така настрани и да се разминават. Ето това е. Бързичко, лесничко и простичко. Просто ще го оставим да втаса. Тестото не е много и няма да стане много голяма питка. Формата ми е голяма за конкретния случай, но пък нека да видим какво ще се получи. Това е крайният резултат на моята питка венец.